Здравейте, аз съм Кирил, на 29 години. Родом съм от град Перник, по-настоящем живея в Созопол. Интересите са ми изцяло в областта на изкуството и конкретно в киноизкуството. Завършил съм Френска езикова гимназия, но в процеса на живота ми се случиха две знакови събития. Първо, преди около 7 години, по-малкият ми брат на 17 години изчезна и от тогава ни вестни кост от него. А другото знаково събитие се случи наскоро, в септември месец, когато бях диагностициран с множествена склероза. Правя това видео общо взето, за да се обърна към широката общественост. С няколко думи ще ви начертая какво точно се случи. Всичко се случи страшно експедитивно, в рамките на 2-3 дни. Загубих зрението на дясното си око. Впоследствие, след още седмица, засегната страна беше и лявото око. Постепенно се стабилизирах посредством кортикостероиди, които, ако не знаете, това са медикаменти, които поддържат имунната система на тялото, но едновременно, също както кислорода отнема и дава живот, така и те едновременно стабилизират тялото и отслабват костната система. В момента ми предстои ядрено-магнитен резонанс, който ще покаже дали сегментите, които са ми открити в малкия мозък, според тях какво ще бъде всъщност по-нататъчното ми лечение. В момента това, което взимам като лекарства, са 8 броя, които възлизат на сумата от около 200 лева. Четиричленото ми семейство е точно с този доход на месец. В това число съм аз, който в момента не мога да започна работа точно сега. Малкият ми брат, който е безработен. В малките градове малко по-трудно се намира работа и това е причината да е така. Майка ми е на обезщетение, което е също на 200 лева възлиза. Баща ми е инвалид с 79%, които са му дадени от ТЕЛК, от лекарската комисия, и сумата, която трябва да вземе, няма да може да бъде преведена в рамките на 3 месеца. Така че в момента сме в затруднено положение и, както сами може да разбирате, трудоемко е да си позволя тези лекарства, които поддържат тялото ми. През този период получих и така наречения пристъп, в който дясното око спря да вижда. В момента то вижда на 20%, но по време на пристъп, който е симптоматичен за множествената склероза и се появява периодично, в зависимост дали са очи или крайници, се засягат, в моя случай са очите, съпроводено с тежко главоболие, което беше и предвестника на самата болест. Това, което искам да кажа, че съм отраснал в бедна среда. Нямам много познати с големи финансови възможности и затова се обръщам точно към широката публика. Не знам доколко ще може да ми помогнете, но от опит знам, свързано с интереса ми към киното, е, че всеки оптимистичен край се нуждае от някакъв тласък, от някаква подадена ръка, от страничен чужд човек или близък съответно, от който да започне самия процес да се стигне до този така мечтан и прословут хепи енд. Аз смятам, че имам силата да се преборя с това нещо и съм длъжен да опитам чрез вас. Не знам дали ще бъдете от полза, дали ще можете да помогнете. Всеки има затруднения в днешния забързан, стресов, тежък за всички ни живот, особено в тази малка източноевропейска страна, в която всичко постепенно замира, но има светлинка и се надявам вие да ми я дадете, защото все още съм на 29 години, все още имам някакви мечти за в бъдеще и не съм се отказал. Смятам да се занимавам с изкуство, с писане, което е моята страст и в което мисля, че
имам съответните възможности да се занимавам точно с тази професия и колкото да е трудно, смятам, че ще дойде моето време, просто се надявам се да ми помогнете. Това е, което искам да кажа, всичко останало ще бъде излишно.